И ние лека по лека продължаваме смело напред в тази годишното издание на радиоконкурса за нова българска песен «Златна пролет». Време е за една истинска мелодична перла по музика на Валери Костов, текст Божана Пейкова, аранжимент Валери Костов, изпълнява енциклопедистът по туризъм, медицина и музикална история Боян Михайлов и неговата перла. Някога ще ти купя истинска перла, истинска, като любовта ми към тебе. Ще ти прошепне тя нежно, тайно от мене, колко наистина съм ти потребен. Някога ще ти купя истинска перла, като нощта, която ни свързва. Но ме страх, че в той време на нерви сме пръски случайни от дяволски бързе. Ще стигна до тебе, ще те намеря, ще те имам дори да избродя земята. Ще бъдеш моя, като истинска перла, отгледана в мидата на душата. Само не казвай, че любовта ни е бреме, дето ще влачим до кръв изпод рани. Честно ти казвам, хич не ми дреме за живота ми, ако без тебе остана. Ще стигна до тебе, ще те